съвет на НДК. С пленарната сесия на Парламентарната асамблея на процеса за сътрудничество в Югоизточна Европа в София завършва българското председателство на организацията. В Националния военно-исторически музей ще се проведе Ден на бащата. От 10 до 18 часа музеят ще е с ход свободен и разнообразни забавления, посветени на специалната връзка между детето и бащата. Специално за събитието българската армия ще представи военни автомобили от сухопътните войски. Библиотека Искра и клубът на дейците на културата в Казанлък организират инициативата "Книги и рози. Четене на любими страници" като част от националната кампания "Чети с мен". Събитието ще се проведе от 11 часа и 30 минути до 13 часа в Музея на розата. Това е трето издание на националната кампания, която се провежда под патронажа на президента Росен Плевнелиев с подкрепата на Министерството на образованието и науката, Министерството на културата и организации, свързани професионално с четенето. Информацията е на кореспондента ни Славяна Гайдарова. Харесайте страницата на информационна агенция Фокус във Фейсбук и четете най-интересните новини за деня. Фокус – националният информационен лидер. Радио Фокус. Спортът. Тенис. Ани Вангелова се класира за полуфиналите на тенис турнира на твърди кортове в Баку, Азербайджан с награден фонд $10 000. 22-годишната българка, поставена под номер 6, отстрани третата в схемата Екатерина Казионова от Русия с 6-3, 6-3. За място на финала Вангелова ще играе срещу водачката в схемата Камила Керембаева от Казахстан. Радио Фокус. Времето. По данни на Националния институт по метеорология и хидрология към този час температурата в София е 15 градуса, в Добрич е 17, в Казанлък 13 градуса, а в Плевен е 18 градуса. Температурите в Молдова, в Кишинев и Тираспол е 16 градуса, в Комрат и Търпия е 14, в Болград, Украйна също е 14 градуса. У нас днес ще бъде предимно слънчево, след обед на места ще се развие купеста облачност, но главно в планинските райони ще превали и прегърми. Максималните температури ще са между 25 и 30 градуса, в София около 26 градуса. Трафик информацията се излъчва със съдействието на АЕП3, гаранция за качество на българския автомобилен транспорт.